приятели! Аз съм Лора и много обичам да пътувам, много обичам и планините и обожавам да готвя. Коледните празници са чудесен момент за едно кулинарно пътешествие. Това е моят специален празничен епизод. Обожавам коледните базари, носят такова приказно настроение. Била съм в Брюксел, видео може да гледате в канала ми. Между другото, това е първото видео, което качих в YouTube. Посетила съм коледни базари в Полша и в Австрия, навсякъде беше много вкусно. И никога не пропускам коледния базар в София, защото много го обичам да си взема самичен с раклет и сушеница и греено вино. Това е сякаш сме наляли коледата в чаша. Уютна, сгряваща, с пикантни аромати, носещи добро настроение и усмивки. Толкова обичам ароматите, които са скрити в тази чаша. И нямам търпение да споделя любимата си рецепта за греено вино с вас. Елате вкъщи! Здравейте, приятели, в моята кухня специално за вас е празнично украсена. Отидох в любимо магазинче за вино, тръгнах и само с 2 бутилки, което си е постижение. За хубавото греено вино трябва и добро вино. Избрах копаж, помогнаха ми в магазина. Той се състои от ранна мелнишка лоза, мерло, каберне франк, каберне совиньон. Ще го опитам. Много приятно и ароматно. А като му добавя захар, подправки и малко по-силен алкохол, ще стане фантастично греено вино. Да го направим! След като сипах кафявата захар и добавих подправките канела, звездена на сон, карамфил, черен пиперна зърна и зелен кардамон, който обожавам. Сега е време за малко по-силен алкохол. Това е вишновката на Леля Мария, специален подарък за мен. Много ти благодаря, Лелю Мими. Великолепен вкус има. Може да е бренди, може да е и нещо друго, каквото решите. Няколко резена цитруси. Избрала съм портокал и лимон. Кората от тях леко горчи, но ще се балансира добре с подправките. И нещо много специално, което обичам всяка зима да добавям. Ушав. Тук има ябълка, която е сушена, круша, сини сливи, от тези, които не са напудрените и напомпани с захар, ами приличащи на онези, истинските от едно време, с постилка. Ще дадат супер аромат. Ябълки, круши и това е сега на котлона. Да забълбука и да замирише на Коледа. Хубаво е да се остави така 10 на 20 минути да покъкри, за да може ароматите да пуснат своето в виното. Готово е. Завладяващи аромати. На здраве! Много хубава напитка. Обожавам я, но не мога да ви гарантирам, че от нея не боли глава. Планината е истинска приказка, особено ако е валял сняг. Аз съм голяма късметлийка, както може би знаете. Да вървиш часове наред в студената зимна планина, да те близва вятъра и след това да се пъхнеш вкъщи на уютно, топло, е толкова прекрасно. Особено ако по телевизията дава зимни спортове, ски, биатлон, обожавам ги, а и навън ако вали сняг, най-добре се чувствам тогава. Но много обладнявам след дългото вървене в планината и би било добре да има захапване нещо, което да засити големия ми глад. А ако е и празнично, ти става за трапезата на 25 декември още по-добре. Вижте какво ми хрумна и елате с мен в моята кухня. Руло от свински вратни пържоли с любимото за сезона кисело зеле и много малко ориз. Нещо като грамадна касапска сарма под формата на руло, за да е празнично. Трябва да начукам вратните пържоли. Това е от редките случаи, в които начуквам месо. Но ми трябва да е тънко.
толкова дебели, вече овкусени с сол, пипер и кимион. Дори да се разкъсат някъде, никакъв проблем не е. Сега плънката с ориз, масло, лук, морков, чесън и сега сол. Пържат се докато омекнат. Уха е вълшебно. Още малко е нужно и плънката ще се охлади. Добавих ориз, той е задължителен, кисело зеле, пушен червен пипер, пушен бекон, вода и ориза е полусварен. Трябва да е леко твърд. Сега подреждането. Алуминиево фолио, хартия за печене, олио върху хартията, листа кисело зеле, подготвила съм ги. Тази част към кочана е премахнат. Много е дебело просто. Ползвайте го за друго. И подреждам листата. Трябва да има мазнина, за да е сочно и вкусно. Листа, свински вратни пържоли, плънка, навиваме и печем. Лесно е! Стана бая грамадно. Навивам го сравнително стегнато, ще се наложи още един лист алуминиево фолио евентуално. Важно е там, където е отвора отдолу, да бъде притиснато, т.е. да не е отворената част отгоре, защото при печене ще се деформира. Сега е най-лесната част. Гигантската сърма изглежда и мирише феноменално. Час и 40 във фурната. Сега, след като я оголих, масло, ръся така, много го обичам и връщам на фурната да се запече, докато придобие готин цвят. Може да се направи и постен вариант, просто без месо, с повече ориз и повече зеле. Идеално е така. Така вече нещата ми харесват. Изглежда много, много апетитно. Оставих го да се охлади, за да може лесно да се нареже. Крехко месо, плънка, зеле. Любим вкус, който мога да си подарявам всеки ден. Не е нужно да е празник. Особено след дълъг преход в планината. И преди и сега женския пазар е сред любимите ми места в града. Идвах тук като малка, точно преди коледните празници с майка ми и пълнихме торбите. Сега си взех шипков мармалад на кълъп, морсалски чай, коледна звезда, за да е празнично вкъщи. Решила съм да направя нещо сладко. Празник без десерт няма как да е завършен, нали така? Ще с много шоколад, любимия ми шипков мармалад, сгряващи, приятни коледни аромати и ще е симпатичен и много красив. Идеален за празничната трапеза на 24 декември, който между другото е любимия ми празник. Нямам търпение. Елате с мен вкъщи на нещо сладко. Специален сладкиш, който ще става за постещи, за вегани, за всички, които обичат сладките изкушения, за всички, които обичат шоколад. Доста съставки са, сега ще забъркам сухите в една купа, течните в друга, смесвам и печем. Лесно е! Брашно, какао, джинджифил, канела и сол. Това са сухите съставки, към които добавих немалко количество кафява захар. Течните са ядково мляко. Хареса много лешниковото и затова се спрях на него. Ще има малко оцет, добре е да е бял винен, течна ванилия
инстантно кафе, зехтин, може и олио да се ползва, но на мен ми харесва със студено пресован зехтин и 2 вида намоквател, бакпулвер и сода. Разбърквам, смесвам и блата ще отиде да се пече в фурната. Блата за шоколадовия сладкиш с шипков мармалад. Тайната съставка е сварената ябълка. Сварих ябълка, която е не обелена. След това махнах обелката и я намачквам, става като пюре. Прибавяме към течните съставки. Винаги става много по-добре този блат с сварена ябълка вътре. А и по-ароматен. Трябват аромати, защото няма животинска мазнина, нито яйца. Хубаво. Екшън! Изпечения блат трябва да се охлади напълно преди да го разрежа. Черен шоколад 70%. Разтапям на водна баня и смесвам с загрято ядково мляко, лешниково мляко. Това ще е глазурата. Но между блатовете, защото ще са два, когато ги нарежа, ще има и шипков мармалад. Блат е супер добре охладен, време е за нарязване. Реших да поднеса десерта по по-различен начин. Ще го оформя като малки тортички. С ринг режа блата на ето такива дискчета, дано не се натрушат много, но дори да са по-рошови не е драма. Внимателно, но задължително трябва да се реже, когато е добре охладен. Подреждам ги на решетка и след това ще ги слепя с шипков мармалад. Много обичам шипков мармалад. От пазара си купих мармалад от шипки, който е микс с ябълки и е чудесен за кифлички, например. Но точно за този сладкиш предпочитам да е с по-голямо съдържание на шипки. Става феноменално. После глазурата, лека окраса, семпла окраса и това е. Намазани са с шипковия мармалад, попритискам ги леко, но са доста крехки. В момента и трябва да се внимава. И сега отгоре глазурата. Ето така. И леко да се разтече. Това е примерна визия. Може въобще да не ги правите по този начин, а да ги нашарите така, както искате. Аз ще ги декорирам с зранца нар и може би още тъмен шоколад, за да е по-апетитно. Последни зранца нар. Десертът изглежда много красиво и е милостимо вкусен. Постен е. Идеален за 24 декември, за 25 и за когато решите да го приготвите. С остатъците от блата, които са много вкусни, между другото, може да направите шоколадови топчета или просто така да ги хапнете. Остава и от глазурата, така че разбъркайте всичко и му се насладете. Christmas is just around the corner. Coming up, just around the bend. Преди критично да съм зачервила бузите, искам да ви кажа, приятели, че много се забавлявах докато приготвях тези рецепти. Надявам се да са ви харесали и нещичко от тях като идея да вземете и, защо не, някой сладкиш или пък голямата сърма да се озове на вашата трапеза за идващите празници. Това е последното видео в моя YouTube канал за 2020 година. Надявам се 2021 да е много по-добра, по-успешна и най-вече всички ние да бъдем здрави и щастливи. Това е най-важното. Забавлявайте се, споделете времето с приятели и се наслаждавайте на вкусна храна с много усмивки. Чао, до скоро и ще се видим следващата година, 2021. Аз съм Лора, приятен път!